Харе Кришна, скъпи бакти, приемете смирените ни почитания, Джая Шри Прабхупад. Хари Кришна. Готови сме да започваме, надявам се, с втората и последна част от обучението за закрила на децата в ИСКОН. Судеви, ще почнеш с презентацията. Добре, така. Днес сме се събрали, за да продължим дискусията на тема за закрила на децата в ИСКОН. Първата част, която минахме, сега ще направим един кратък преговор за тези, които не са били, така че да видим какви са основните точки във връзка с тази тема. Освен това, ще засегнем важността и ролята на независимата институция, която е свързана с закрила на децата в ИСКОН, или Child Protection Office, както е на английски. Какви са функциите на тази институция, как тя улеснява всички, включително менеджери, ръководители и всички останали предани. Също така ще засегнем ролята на следната тема, която беше така доста интересна предния път, свързана с това дали по някакъв начин спираме духовното развитие на предания, който е извършил злоупотреба или насилие спрямо деца, как трябва да подходим в определената ситуация и съответно каква е разликата между падение или пропадане на един предан, който извършва предано служене и злоупотреба, съответно насилие над определено лице. Какво казва Шастра върху този въпрос? Ще задълбочи малко така информацията в тази насока, тъй като е наистина важно да се изяснят тези неща. Отделно ще разгледаме конкретни случаи на насилие над деца, които естествено няма да споменаваме имена. Просто ще видим неща, които се случват, които са се случвали и различните решения, които са били взети в различните случаи. Така и съответно следващи стъпки, които трябва да се предприемат от тук нататък, които са свързани с така, изготвяне на кратък правилник, контакти на предните по екипи на места и съответно решение за това, че е хубаво годишно, на годишна база също да имаме такива припомнящи си сесии, свързани с тази тема. И така, започваме с първия слайд. Явно не може така. Какви са отделите по закрила на децата в рамките на ИСКОН? Ще мина покрай тези точки така малко по-бързо, тъй като вече сме ги дискутирали предния път, но нека да ги видим отново. Имаме Международна служба за закрила на децата или International Child Protection Office, регионална служба за закрила на децата на регионално ниво и местни екипи. Какво означава местни екипи? Местни екипи са отделните лица, предани, които така отговарят за закрила на децата в различните центрове на ИСКОН. Тук не говорим за град или за отделна държава, то говорим за отделни центрове. Например, както в София имаме няколко центъра, е в принцип препоръчително да има във всеки един от тези центрове обучени поне двама души, които да знаят какво да предприемат в определени ситуации. Така че, да, това е просто важно. И така, какво е закрила на децата, какво означава, тъй като имаме така не само тази тема бива засягана не само във връзка с нашата организация ИСКОН, но и така тези неща се случват в много други общества, много други организации. Когато има като цяло на събиране на групи хора на едно място, независимо с каква цел, това е изключително важно, защото именно там
е най-голяма вероятността да се случат такива нежелани събития. Затова и поради тази причина, така, тук в рамките на ИСКОН е също много важно да има осведоменост по тази тема. И така, закрила на децата означава безопасност и превенция, която да бъде така осигурена за всяко едно дете, което присъства на каквато и да било програма в рамките на институцията, в рамките на център на ИСКОН, независимо дали става въпрос за храм или за някакво организирано събитие, което да е извън пределите на храмовото пространство. Трябва да се работи в насока предпазване на всяко дете от насилие, експлоатация и злоупотреба с него самото, тъй като това води до така доста негативни последици. И така, какви са факторите, поради които това се случва? Имаме на първо място самата природа на детето е, че то е уязвимо. Това означава, че то не може да се защити, не може да осъзнае някои неща, които му се случват като цяло. И поради тази причина има злоупотреба. Или, как да се каже, насилие от страна на някое друго лице, което е по, как да кажем, по-силно, има повече сила, повече влияние, повече осъзнатост. И съответно, когато има вече възможност и за действие, се действа. Просто когато една личност упражнява своето влияние, сила и надмощие на едно дете по начин, който го наранява или детето бива експлоатирано без негово съгласие. При децата, това е важно да се отбележи, че първо, че няма, нали, съгласие на личността, която бива насилвана, и второ, няма и осъзнатост за това какво се случва. И реално това е една от причините много ситуации, много случаи да не бъдат наказуеми или съответно изобщо да не бъдат известни или пък да станат известни много по-късно, на много по-късен етап. След като вече, например, детето е пораснало или осъзнало какво се е случило, когато е било в детска възраст. Отделно пък да не говорим за това каква е травмата, която е останала в рамките на това, което се е случило. И така, проблема с насилието на деца продължава. Тук имаме една така от УНИЦЕФ, просто за да ви е ясно, че според тази статистика от 2022, всяко второ дете или общо 47% са преживели някаква форма на насилие до 18 годишна възраст. Може да видим после накратко различните форми на насилие, защото имаме не само сексуално насилие. Разбира се, имаме и други видове, които са, нали, не по-малко важни. И някои от тях могат и също такава травма да причинят на самото дете. Емоционалното насилие е най-често срещаният вид, последвано от физическо, сексуално насилие и пренебрегване. Това пренебрегване тук се има предвид насилие, което обикновено е упражнявано в връзка с това, че, например, дадения настойник или родител, но обикновено най-често именно настойник или родител, не осигурява достатъчна грижа за самото дете. Това също е вид насилие. Нали? Това трябва да се знае ли, да, неглижиране. Като, например, неглижиране на това дали детето е яло, дали е спало, дали е му е обърнато внимание, когато е имало някакъв проблем. И също така, неглижирането е свързано и с липсата на добро възпитание, липсата на дисциплина. Това също се пряга в категорията на пренебрегване или на неглижиране. Ананга Маджари си е вдигнала ръката, иска да каже нещо. Да, исках да попитам, 47% това данници за ИСКОН ли? Не, България. Не, това е България. Ага, да. Но по принцип тези статистики не се различават. Няма някаква значима разлика между
по-малка институция или по-голяма, за съжаление. Тоест, по същия начин, както с разводите при материално обусловени хора и съответно личности, които практикуват бакти йога, процента не е различен. Почти няма разлика. Да, най-вече тези случаи на насилие на деца, които са в общества, особено религиозни общества, предполагам всички знаете също и за такива проблеми, които имат, например, католическата църква, даже нали, при тях е доста по-така всеизвестно и ясно за какво става въпрос. Просто в когато има такова общество, вероятността такова нещо да се случи е дори още по-голяма. И след това да се размине както на насилника, така и да не се изобщо да не се разпространи като информация нещото, което се е случило, просто защото дори да се знае, първо, че има твърде голямо доверие, свързано с такива извисени личности или лица, които са в някаква позиция. Да, на някаква позиция. И просто на всички останали членове на даденото общество, просто не им се вярва, че такова нещо се е случило. И много често поради тази причина има на тези случаи се покриват и изобщо не излизат наяве. И както казах, може да излязат наяве вече след като самото дете е пораснало и осъзнава какво се е случило. И така. Добре. Жертви на насилие обикновено така, най-малките са най-потърпевши. Бебета, деца под 5 годишна възраст могат да преживеят небрежност или липса на грижи, но и физическо насилие. На сексуално насилие обикновено са подложени най-вече деца между 8 и 12 годишна възраст или такива, които отиват към вече тинейджерска възраст. Така, ясно е защо. Обикновено момичетата са по-често насилени от момчетата, въпреки че има и много момчета, които така преживяват такова нещо. И е по-вероятно момчетата да бъдат насилвани извън дома и семейството, докато момичетата при тях е така обратното и по-рядко се докладва и такива случаи свързани с насилие над момчета. Така, как да го намалим процента на физическо и сексуално насилие? Основното е по-добра превенция, образование, обучение, осведоменост, съдебно преследване на нарушителите. Това също ще го покрием или може би сега да кажем за тази тема, защо много от случаите не биват, изобщо не достигат в съда и изобщо не се случва, въпреки че някои достигат и съответно си има наказание, което е нали, осъждане на, например, затвор или да, глоба. Да, но има някои случаи, които просто по някакъв начин се покриват, не стигат до съда или няма достатъчно доказателства. Така че да... Кой искаш да обясня? Да, може да добавиш. Значи идеята накратко е, че по принцип прага за това да може даден случай да влезе в съда и вече да се разглежда на съдебно заседание, специално за... говорим за дарена държава, независимо дали е България, Великобритания, Америка и така нататък, прага е много по-висок. Много, много по-висок. Това означава в сравнение, примерно, с някаква друга организация, както е за закрилата на децата в ИСКОН. Тоест, трябва от една страна да имаме достатъчно доказателства, от друга страна трябва да, примерно, родителите, които са на дареното дете, както и самото, нали, дете, да искат да преминат през този процес. И това, което много често се случва, всъщност самите родители, поради спецификата на случая, те се отказват, не искат по никакъв начин да бъдат ангажирани. И по този начин досъдебното производство пропада, защото няма кой да свидетелства, няма кой, нали, въобще да няма желание за продължаване на случая. И този случай на практика остава неразрешен. В други случаи, когато има пак желание, да кажем, че има желание от страна на родителите, много често може няма достатъчно свидетелски показания, други, или пък те да са до такава степен, че съдебният състав да... решението, което взима накрая на практика е
с минимални последици за нарушителя. Включително и нали, за тежки случаи, които може да са, примерно, с сексуално насилие, физическо насилие, човека да се отърве, примерно, с глоба или с някакво доста, смисъл, условна присъда за, примерно, 6 месеца и до там. Дори може да не стигне до ограничителни мерки, така че той да или тя да не може да посещава определени институции, включително образователни институции, като училища и детски градини. И има не един и два случая, в които, примерно, даден учител или пък някоя жена, която е в детска градина, си продължава своята професия. И всъщност родителите не само на детето, което е било потърпевшо, така и на останалите не могат на практика нищо да направят. Точно поради това, че прага е много висок. Докато тук, нали, ролята в случая на CPO, Child Protection Office, като институция и част от ИСКОН, е да може поне на ниво центровете на ИСКОН тези деца и възрастни да бъдат защитени. Т.е. там прага е по-нисък, разглежда се доколкото е възможно в по-голяма дълбочина, дори ако това е свързано с повече време, повече разпити на повече предани и не само. Така че да се стигне до крайно решение, в което нали, презумпцията е закрила на децата и да се осигури, че децата, които са в дадените центрове на ИСКОН, ще бъдат максимално защитени. И поради тази причина има така разлика в единия случай съдебно решение, нали, съдебно преследване, съдебно решение на национално ниво и решение от страна на тази институция. Как може в обществото на преданите да има насилие? Първо е важно да отбележим, че насилието и злоупотребата се случват във всички области на обществото, всички региони по света, на всички нива на образованието. И именно такива духовни общества, като ИСКОН, са дори много по-подозрени на това нещо да се случи, отколкото самото общество като цяло. Причината е, че има доверие в обществото, т.е. родителите, децата, те се чувстват у дома си. И поради тази причина всеки е много по-доверчив, особено когато не се приема факта, че може да има такива случаи. Другото, което е наивност. Защото ако не познаваме така природата на живото същество като цяло и така не осъзнаваме, че затова всички тук сме в материалния свят, защото не сме достигнали съвършенство. Ако бяхме достигнали, ако бяхме съвършени, ако имахме така вече изградено такова мислене, ако бяхме отвъд сада на Бхакти, ако бяхме развили любов към Бога, просто нямаше сме тук. И поради тази причина, защото сме тук, ние сме обусловени. И това важи за всички. В една или друга степен. И на много места си казва, че на каквато и позиция да е човек, имаме много така примери от Шастра, на каквато и позиция да е, колкото и да е издигнат, пак има опасност от пропадане, пак има опасност от изкривяване на ума, има различни замърсявания, които не са изчистени и поради тази причина просто това се случва. Случва се и с по-ненапреднали, случва се и с напреднали предани. Така че, наистина, просто това са двете неща. Доверие и така, наивност. Извършителят може да е и родител, може да е роднина, приятел на семейството, може да е семеен дори, брамачари, може да е дори поджари в храма, може да е и саняси, или дори начинаещ предан, който просто идва. Това тук се срещам да кажа, нали, допълнително, че когато имаме някой нова личност, която идва в храма, ние сме радостни, разбира се, просто защото знаем, че тази личност по този начин би напреднала и така развива постепенно вкус към бхакти, към Кришна, към киртаните, към служене и така нататък. И
Това също ни подвежда от една страна да се предоверяваме също на такива хора, които не ги познаваме. И това е проблем, така че наистина е важно да има доста така по-добра образованост в тази сфера, за да може да предотвратяваме такива ситуации. Нали така? Нещо имаш да кажеш допълнително, за да продължаваме. Добре. Сега тук ще разгледаме малко по-философски темата за това какво се случва с предания, който е извършил определено подобно действие, като насилие, независимо дали е свързано с насилие над деца, може да е над жени, което също се случва. И какво казва Шастра в това отношение? Възрастни също брамани върху тях също насилие. Да, сега аз тук, сега първо трябва да уточня, че това, което сме подготвили, то не е наше, не е по наше усмотрение, не е нещо, което, нали, като спекулация, което ние сме го измислили или нещо подобно. Това е просто обяснение, което е повторение на първо на Шастра, това, което пише в писанията, които четем. И второ, повторение просто на нещата, които казват старшите предани и духовните учители, и които по този начин обясняват каква е причината това нещо да се случи, и на второ място как ние да го възприемаме и как да се отнесеме, как да възприемаме личността, която е извършила такова нещо, което е в категорията на един или друг вид насилие. Защото в крайна сметка е важно да казваме нещата такива, каквито са. Затова и Бхагавад Гита такава, каквато е. Защото от нея черпим информация, както че от Бхагавата не са останалите писания, които просто съдържат цялата информация и за нас остава да я прочетем и да се допитаме до някой по-висш авторитет, с който да ни обясни. Така че това, което в момента ще обясним, е именно повторение на вече казано нещо. И сега първо искам да отворим тук, да го отворим ли също или просто всеки, който иска да си го прочете. Бъде вечно. Ами да, не знам какво да. Е най-добре да се направи. Само момент да споделя екрана на друго място. Аз го между правило. Говорим за Бхагавад Гита 9.30, нали така? Да, да, първо това може да отворим. Бхагавад Гита 9.30. Това е един от стиховете, който обърква преданите понякога. Защото той е покривал именно тази част, това какво се случва, когато един предан извършва някакви действия, които са неприемливи по един или друг начин. Това е въдни 9.30. Така, санскрита, говоря вече. Но ще прочетем само превода. Дори да извърши най-отвратителната постъпка, ако е взет в предано служене, човек трябва да бъде считан за свят, защото решително върви по правия път. Добре, това е свързано с наставленията, които Кришна дава на Арджуна, свързано с това как самия Кришна се отнася към своите предани. И той ясно казва, че предания дори да извърши лоша постъпка, той продължава да бъде предан, защото е по пътя на преданото служене. Обаче, тук е важно да разберем, както Прабхупад каза после в коментара, е важно да разберем тази дума, дурачара, която означава реално да извърши най-отвратителните неща или най-отвратителната постъпка. Нали, важно да я разберем правилно, защото тук става въпрос, сега няма да четем целият коментар.
е доста дълъг. Но накрая може да видим как се казва, че не бива да се разбира погрешно, че преданият в своето служене може да действа по всевъзможен отвратителни начини. Стихът се отнася за случайно падение, което се дължи на голямата сила на материалната обвързаност. Това е последния параграф. Последно. Да. Да. Преданото служене в известна степен на обявяване на вода на иллюзорната енергия и без достатъчно сила за борба с иллюзията може да има случайни падения. Нали, тук е ключово израза случайно падение. Нали, после ще довършим, ще обясня само да довърша коментара. Но когато стане силен, преданият повече не пада. Никой не трябва да се възползва този стих, за да върши глупости и в същото време да се мисли за предан. Ако не усъвършенства характера си с предано служене, ясно е, че не е издигнат предан. От последния коментар, последния параграф на този коментар от Стадовит 9.30, така много ясно става дума за това какво означава падение. И думата случайно не е случайно. Така, важно е да се отбележи, че случаите на насилие обикновено не са случайни и не се случват еднократно. Много, много рядко може да има еднократно извършено насилие върху дете, но обикновено това е повтарящо се действие, което е съзнателно, не е случайно. И на второ място, това падение, което тук се говори за него, е свързано най-вече с това, че то не се отнася, не влияе върху други личности. Други личности, други живи същества не са повлияни от падението на един предан. Нали, падение тук в случая става въпрос, аз ще прочетем още нещо допълнително. За падение се говори, когато самата личност, тя си пропилява по някакъв начин духовния живот или, например, не се следват регулиращите принципи по един или друг начин, няма достатъчно садана или се извършват някакви дейности, които са свързани с премоносативно наслаждение или склонност към някакви светски, как да го кажа, някакви светски теми или неща, които са интересни. Това е падение. И само да допълня на един конкретен пример. Падение също така, примерно, ако да кажем, дадена личност практикува Кришна съзнание, един от регулиращите принципи знаем, че това е да няма незаконен сексуален контакт с противоположния пол. И в случая дарения човек може да пропадне, когато има съгласие между двамата партньори, независимо дали двамата са предани или единия е предан. И в случая, понеже това е станало доброволно, отдавайки се, нали, на материалните сетива, тогава дадената личност пропада, защото не следва един от основните регулиращи принципи. Но тук не става въпрос, че човека, който го извършва и от едната страна и от другата страна, решава да го направи против волята на другата личност. Тоест, двамата имат принципно съгласие към настоящия момент, когато се извършва това действие, че го правят доброволно. Тоест, и двамата са привлечени, примерно, един с друг и го извършват. Знаеки, нали, съзнателно, в крайна сметка, дали в настоящия момент или в последствие, че това нещо води до пропадане. Докато малко по-късно ще разгледаме каква е разликата между това случайно падение и съответно насилието. Което влиза в друга категория. Не влиза в категорията на падение. Така, искам да отворим Иши Панишат. Добре. 17. Така. 17-та мандра. Да, добре. И малко по-надолу имаме един коментар от Шрила Бхакти Винода Такура, който препраща към точно този стих от Бхагавад Гита 9.30.
коментара започва с чия бак била, който изпълни. Да, е добре. Да, тук може да прочетем също какво той казва за тази точно тази дума судорачера или най-ужасяващите, най-неприятните действия, които един правил би извършил. И така Шива Бхактивинода Такур обяснява тези стихове по следния начин. Човек трябва да знае, че преданият на Кришна е поел правилния път на светците, дори ако той привидно изглежда судорачера, с разпуснат нрав. Човек трябва да разбира всичкото значение на думите разпуснат нрав. Обословената душа трябва да извършва два вида дейности. Едните са за поддържане на тялото, другите за поддържане на себепознание. Стигам. За постигане на себепознание. Общественото положение, интелектуалното развитие, чистотата, въздържанието, храненето и борбата за съществуване са все неща, свързани с поддържане на тялото. А дейностите, свързани с себепознанието, човек извършва като предан на Бога. Тези дейности обикновено понякога могат да вървят и успоредно, както нали той пише, защото обикновената душа не може да прекрати поддръжката на тялото си. Относителният дял на телесните дейности постепенно намалява за сметка на увеличаване на преданото служене. Ако делът на преданото служене не се е увеличил до достатъчна степен, възможно да се появи материализъм. Ето тук. Падението се свързва с материализма или в случая склонност към материално общуване, материални дейности, наслаждение на материалното тяло, наслаждение на ума също може да има. Но трябва да се отбележи, че тези материални светски прояви са краткотрайни, защото по милостта на Бога несъвършенствата от този род бързо изчезват. Затова пътят на преданото служене наистина е правилен път. Когато човек е поел правилния път, временната поява на светското не е препятствие за себепознанието. Тук отново става въпрос за категорията на падението или когато човек извършва дейности, които са свързани с материалното, но те не влияят върху други личности по отрицателен начин. И това, което нали, Питамбара каза преди малко, че когато имаме форми на насилие, те обикновено се осъществяват с несъгласие от другата страна. Когато има двама души, които, например, както в случая при незаконния сексуален контакт, те и двамата са съгласни това нещо да го извършат. Докато когато имаме форма на насилие, независимо дали е върху дете или върху, нали, обикновено е жена, не. В принцип, това става с несъгласие от едната страна. Няма съгласие и двамата да вървят в една насока. И това е доста, доста съществена разлика. И всъщност по отношение на това падение, в случая с падението, както се обяснява в пояснението от Шрила Прабхупада 9.30, че личността, която е стигнала до това положение, в последствие след известно време може да се реформира и да продължи по този път. Тоест, тъй като нали, това е станало, естествено, то може да е случайно, може да е повторяемо. Ако е очевидно, нали, случайно, еднократно, е много по-лесно реформирането. Ако е многократно, с примерно многократно наслаждение, асертивно сексуално наслаждение, вече е по-трудно, но има възможност, тъй като не е извършено насилие, има, нали, възможност човек да се реформира, да се покае и оттам нататък вече да се поправи. Докато при насилието вече нещата стоят по друг начин. Реално има два начина. Има отделен начин за поправяне на един човек, който е извършил насилие. Отделен начин за да се поправи един човек, който е извършил, е пропаднал по една или друга форма. Има два различни начина, които сега ще ви покрием. Обаче, нека само да довършим за разликата между падение и оскърбление. Може ли следващия слайд? Да. Защо говорим за оскърбление? Защото насилието
над един вайшнава е форма на оскърбление. Това трябва да предполагам, че всички го знаете, като това е първото оскърбление. Нали, извършване на оскърбление срещу вайшнави и предани, които са по пътя на преданото служене, защото дори едно дете, той, ако е в бакти атмосфера, ако извършва по някакъв начин предано служене, ако има съответно, ако изучава по един или друг начин вайшнава принципи и философия, ако е в обществото на преданите, то всъщност той си е вайшнава. Ние не знаем тези деца какви са били преди време и кои са били и какви напреднали личности, защото те да се родят в такива семейства, за да имат общуване с вайшнави, с личности, които да, просто това означава, че сигурност не са случайни деца. И това да се извършва подобно оскърбление към тях е така реално най-висшата форма на оскърбление. И така, защо насилието е оскърбление? Нека да видим друг пример. Да. Друг пример, защото има така много важни въпроси, свързани с това какво се случва в духовния живот на този насилник. Оправдани ли са забраните, които Child Protection Office налага върху доказана личност, която е извършила такова престъпление? И съответно, какви са начините за покаяние или за поправяне при един човек, който е пропаднал по според това, което обяснява Бхагавад Гита 9.30 и какъв е начина за оскърбление. В Харинам Чинтамани няма да го отваряме, защото така е доста подробно там обяснено. Шрила Бхакти Винода Такура там говори за това как един предан може да се поправи, да се покае, когато има извършено такова действие. Нали, двете неща са обяснени. При пропадане и при оскърбление. Знаете ли какви са начините? Какво е там, обяснено там? Имате ли? Точно за там нямам предположение. Може би все пак човек би трябвало да се разкая, ако се знава какво не трябва. Това е едното, да. Така, първо за пропадане при такъв случай реално се казва, че трябва да продължава да извършва предано служене, да продължава да се моли на Кришна, да служи на Кришна и да е в обществото на преданите, за да продължи по пътя на Бхакти. Това е при пропадане. И евентуално да се обърне към духовния си учител, да, който е пряк представител на Кришна, така че, нали, с негова помощ да може, нали, да продължи напред. Докато при каквато е да било форма на оскърбление, там е обяснено, това е намчен там, че начина е първо искрено съжаление за извършена стъпка, разкаяние. И то до такава степен се описва, нали, със сълзи на очи, падане на колене и така нататък, не пред Кришна, а пред човек, който е бил оскърбен. И понеже, нали, в вайшнава философията все пак нямаме смъртни грехове, нямаме причина на вечно страдание или нещо подобно за извършено престъпление, естествено за всяка една от тези личности, които са пропаднали по един или друг начин и са извършили оскърбления, естествено, че има шанс те да продължат по пътя си към развиване на любов към Бога. Това е ясно и ние не трябва да, нали, от една страна не трябва да ги обричаме или да ги критикуваме невероятно много, обаче от друга страна, нали, трябва да знаем как да реагираме при определени ситуации и съответно, нали, да не си мислим, че забраните, които са им възложени, са случайни. По принцип, нали, това, което трябва да се подчертае, че тази част на ИСКОН, която е за закрила на децата, си има, нали, политика, която е свързана именно с това. Когато някой е извършил някое насилие на дете,
независимо от това, включително ако, да кажем, саняси, който 20, 30, 40 години извършва служене, има пълното уважение за цялото служене, което тази личност е извършила. И няма, нали, наляво надясно да се разказва този е направил това, онзи е направил това. И както миналия път говорихме, такъв тип информация обикновено изтича от трети страни. Примерно в един от случаите с един от санясите е неговия секретар, който получава, нали, примерно информация, решава, че се пъше публикува във Фейсбук, включително публично с името на жертвата или на жертвите. И други такива случаи, нали, близки, приближени, примерно на този, който е бил в случая насилника, публикуват информация, мислики си, че по този начин ще спечелят, примерно, симпатиите на някои други приближени личности или опитвайки се по някакъв начин да разяснят точно какво се случва. Всъщност по този начин се нанася вреда както на човека, който е бил насилник, така и на жертвите. Особено пък споделяйки, нали, лична информация, кой е това, защо е станало, какво евентуално е станало, как е станало. И така. Което се разчува, което става ясно, обикновено причината не е информация, която е изтекла от офиса на закрилата на дана лица. Или да, от някакъв техен служител. Защото в принцип се пази конфиденциалност с тези неща. Винаги основно правило. И така, само да довърша в тази тема. Още нещо допълнително да кажем. Тук имаме в Шрима Бхагава там девета песен. Знаете ли историята за Амбариш Махараджи Дурваса? Да, аз само на много набързо си я разкажа. Тук не става въпрос за физическо насилие или набиване на канчета или нещо подобно. Обаче пак е форма на оскърбление, която ни дава пример от точно тази история. Как един човек може да се покае, може да се поправи след извършване на оскърбление. И като цяло историята така много набързо, Дурваса Муни, нали, става въпрос за деня след Екадаши. Амбариш Махарадж е гладувал, нали, съответно това там няма такъв плодове, такива неща. Както днес. Без вода, без храна, нали, спърштриква. И на следващия ден Дурваса Муни му идва на гости. Обаче казва, нали, аз отивам да се изкъпя и сега ще се върна. И съответно това е следващия ден Екадаши. Обикновено се прекъсва просто в определен период. Определен час, определено време. Амбариш Махарадж решава, че ще прекъсне просто с вода. Да, за да не приема нещо друго, да, нали, не по принцип, което, да, което хем е прекъсване на поста, хем е уважение към друга сама. Да, защото в принцип културата на вайшнавите е, че когато имаш гост, не трябва да приемаш преди гости си, а трябва след него, след като него си го удовлетворил и си го нагостил, чак след това може да приемаш ти някаква храна. И Амбариш Махарадж това го знае и го следва, разбира се, но приема вода. Обаче Дурваса Муни той това го разбира, много се ядосва. И дори не знам от къде, не само че го прогледам, и той излезеш един демон, който да, той го убие. Демона да го убие него, нали, Амбариш Махарадж. Започва едно така, една сериозна динамика в това. Нали, съответно, това съм много ядосан. Отива, нали, разбира за какво става въпрос, всъщност накрая, нормално така, long story short, разбира за какво става въпрос и разбира всъщност накрая какво е направил и как е оскърбил и се опитал да убие един чист предан. Всъщност Кришна, нали, изкарва Сударшан чакрата, отсича, нали, главата на този демон. Все па Сударшан чакра почва да преследва Дурваса Муни. Дурваса Муни обикаля цялата вселена, стига накрая до Кришна, тъй като се обръща към различни, нали,
личности, те му казват, че по никакъв начин може да му помогна, включно брама и така нататък. И при Шива те му казват, не може да ти помогнем. Отива при Кришна, Кришна също му казва, нали, аз не мога да ти помогна, да, Нараяна, не мога да ти помогна поради проста причина, че ти си оскърбил мой предан. Единственият начин, какво може да направиш, може да отидеш и да... Спрям бъдеш на хора, че искам да поговорим за прошка. Нали, независимо от това, че това само ни пада в краката на Вишно, на Раяна и се моли и казва, нали, аз ти се отдавам, там татка, там татка. Той казва, не, аз нищо не мога да направя по въпроса. Самия върховен бог не може нищо да направи по въпроса. Ами, му дава наставление, че трябва да се върне при бъдеш на хора, че да го моли за покаяние, за извинение, така че, нали, да се поправи след извършеното оскърбление. Важно нещо е тук като уточнение, че всъщност на практика почти всички случаи, които някои от тях ще разгледаме малко по-късно, насилника първоначално, нали, не отрича, дори потвърждава, че е извършил някои отричат, но в повече случаи в началото не се отрича, чак в последствие, нали, се започва по-сериозна офанзива. И т.е. на практика се съгласява, но на практика няма някой, който да отиде истински да се покае и въобще по някакъв начин да се обърне към жертвата. Включително предполагам, че заради това, че случаите са по-сериозни, нали, дарената личност няма смелост или не знам в смисъл. Всъщност, да, не е имало нито един случай, който е бил известен на Child Protection Office, който да насилника или въобще обвиняемия да отиде, да се върне и да се извинява, искрено да се извини, да си признае, че е извършил такова нещо. Така че не, това е просто тема, която така, може да размислим върху нея по-подробно. Добре, айде до тук, кажете нещо, някакви коментари или въпроси, тези, които са присъстващите или тези, които са онлайн, нещо. Да. Така, коментари. Хари Бол. Хари Кришна. Кажи първо. Всичко това, което казвате, е чудесно, но няма и да е добре, певърно да се създаде някаква такава комисия или инспекция след праводадените, което да се представи, да се изследват и да се проверяват дали след членовете на праводадените е извършено насилие. Особено при деца, да се провери психическото им, емоционалното им и физическото им състояние, дали се изпълняват задълженията си спрямо шастрите, и дали човекът, с който се обвързват, или хората, които възнамеряват да създават семейство с деца, дали са психически, духовно и изцяло. Разбрах ти въпроса. Значи идеята тук е точно поради тази причина, Child Protection Office е създадена като организация, има си така наречения процес на скрининг, т.е. проверка и специално за личностите, които имат досег с деца, както и обикновено когато се ходи в даден център на ИСКОН, независимо в коя държава, е задължение на центъра да пуска заявка към Child Protection Office, за да се види дали в базата от данни дадената личност, която иска да отиде примерно на гости или за някакъв вид служене, присъства там. Сега няма как, нали, на всеки един, особено при положение, че това е доброволна организация и всеки доброволно посещава, няма как на всеки един да му се прави някакъв психопрофил, едва ли не, нали, на сила. Другото нещо е, че това не е гаранция, че няма да стане нещо,
И също така не е гаранция, че ако примерно има някакви индикации, както по същия начин с теста за детектор на лъжата. Тоест това нещо примерно в съда не би издържало, както и не може да се разчита да е релевантно от правна точка за това дали човек ще извърши нещо или няма да извърши. А по-скоро, нали, от гледна точка на превенция, когато всички в обществото са информирани, знаят за какво да гледат, както малко по-натам в презентацията и това ще бъде обърнато внимание, тогава автоматично риска намалява. И дори ако някой, защото ето примерно имаме случаи с паднани саняси, нали, които са извършвали сексуално и физическо насилие в продължение на десетилетия. Това нещо какво говори? Нали? Че никой не е предпазен. Пак това, което по-рано Судеви сподели. Трябва да сме много-много осъзнати и да знаем, че може да се случи на всеки един и вместо, нали, да се гледаме кой, какво, как може да направи, по-скоро да има взаимопомощ. Тоест, ние да се опитваме взаимно да си помагаме. Когато виждаме, че някой, примерно, има затруднение, не, нали, да го сочим с пръсти и какво направи и така нататък, не, а по-скоро, нали, как може да помогнем. И същевременно с това, когато видим, че има, нали, нещо съмнително, да взимаме отношение, да не стоим, нали, като някаква такава неодушевена вещ и просто да казваме, нас това не ни интересува, примерно защото моите деца вече са пораснали, или аз нямам деца, или пък моите деца, примерно, са момчета, то няма как да стане, то става само с момичета. И всякакви такива неща, просто това не е сериозно. Това не е, нали, вайшнава качество. В крайна сметка, нали, трябва да има тази взаимопомощ и тази подкрепа. Защото ние сме състрадателни. Ние трябва да бъдем състрадателни и да разбираме колко е важно това нещо. Няма как просто така да го неглижираме и да си казваме, ми сега тук то така е станало или не е станало, или аз това не го приемам, че може да стане, просто то по принцип такива неща не стават. Материалния свят, всичко е цветя и рози. И така. Ти нещо да говориш? Да, само нещо ще допълнително да кажем. Миналия път стана ясно, но сега само да добавя, че Child Protection Office или Институцията за закрила на децата има право да налага определени забрани по една или друга форма на извършителя на насилие спрямо от деца. Например, някои от забраните включват това извършителя на насилие, насилникът или виновникът за дадено престъпление да не посещава конкретен храм на искон, в който жертвата също посещава. Съответно, това може да доведе, може да стигне до момент, в който може самия град или в самата общност или в самата държава да му бъде забранено да влиза. В зависимост от степента на престъпления, които са били извършвани. Тук възникват някои въпроси, свързани с това, оправдано ли е да се налагат такива забрани на човек, който иска да продължи духовния си път. Защото по този начин едва ли не, дали не му спираме духовния живот, като му забраняваме да влиза в храма, да вижда божествата или да извършва някакъв вид предано служене. Така. И тук само да кажем, че всички тези забрани всъщност не са случайни. На първо място трябва да си има предвид това къде са жертвите, защото тези жертви на насилие, които са, както казахме, обикновено деца, само те знаят през какво са преминали и само те и специалистите реално знаят каква травма им е нанесена. И има много случаи, в които хората, които в детска възраст са претърпели такъв вид насилие, тази травма не изчезва и не могат да се справят с нея, включително и на много така по-късна зряла възраст, на 40, 50, 60 години. Имаме, нали, наскоро един такъв случай, как по същия начин, нали, без имена, една жена, която е била
На 10. На 10, да, когато се случило това нещо, от личност съня. Да, ще разкажа по-късно за този случай. Да, в Испания. И всъщност тя го вижда същия този предан след колко години? Ми 20 и няколко години. 25 или 30 години бях. Тя е към 40 годишна тогава, да. Нещо такова. И всъщност всичко се връща. И просто, нали, ако ние по някакъв начин не сме преживели такова нещо, такова насилие, ние просто дори не може да си представим, не може дори да знаем какво влияние това е имало върху жертвите. Тоест, ако кажем, нали, че примерно и то тук какво е станало, то е било веднъж или примерно два пъти е било, било е невинно, примерно, да кажем, опитвани са интимни части или да, имало някакъв споречен сексуален контакт и до там, примерно казваме, какво толкова? Да, обаче ние не се замисляме всъщност и не е ли редно да питаме, ако знаем в конкретния случай, имаме информация, евентуално с кой се е случило и да се поинтересуваме, ако може лично от човека, ако е неудобно, питаме нали специалисти, които работят с такъв тип, примерно деца, включително и пораснали, чисто от психическа и физическа гледна точка, човека как се чувства, какво се случва нали, с него, и тогава да си правим евентуално заключение. Но няма как нали, да кажем, ама то така е било нали, леко, то е един път, нали, какво толкова. Това просто е несериозно. Няма как така. Това е пак форма на пренебрегване на последствията от дадена ситуация. Или друго нещо, което е така доста тясно свързано. Личности, които са извършили такива престъпления, които заемат някаква ръководна позиция. Било в СКОН, било някъде друго, да съм в случай говорим за нашето общество. Тези личности няма как да продължават да извършват такива ръководни дейности, заради това им се забранява, им се налага такава забрана да се оттеглят от съответната ръководна позиция. Просто защото те нали, трябва да дават пример. Когато човек е на ръководна позиция, независимо дали става въпрос за религиозно общество или за каквато и да било друга организация, той бива гледан като това да дава личен пример с поведението си, с начина си на действие. И ако е всеобщо приятно и се знае какво е извършил, то какъв пример е това? И не само това, още нещо много по-важно. Когато е станало нещо под шапката на някой ръководител, примерно да кажем, дори виждаме сред материалното общество в дарено министерство, когато примерно някой извършил някаква неморална постъпка, много често министъра или там, който му е ръководителя, той си подава оставка. Независимо, че той лично не го е извършил, а някакъв негов служител, за който той въобще няма контрол. Но понеже той носи лична отговорност, поне от морална гледна точка, най-малкото, което нали, може да направи, е това. А какво да говорим, нали, когато става въпрос за религиозно общество с определени принципи, които са много по-стриктни, сравнявайки ги с принципи в нормалното общество, нали, тогава очевидно лидерите, човека, който е на тази ръководна позиция, трябва да бъде още по-безкомпромисен. В смисъл самия той нали, да поеме отговорност за действията на неговия подчинен, по какъвто начин може това нещо да го компенсира по отношение нали, на жертвата, на всички засегнати и същевременно с това самия той да поеме лична отговорност. Защото примерно на дадената личност е даден определен мандат за някакво време. Той носи някаква отговорност. Не може просто така да кажем и мен това мен не ме интересува, защото то това го е направил еди кой си, или пък аз не вярвам, че го е направил. Нали, какво означава аз не вярвам? Ти имаш отговорност нали, да проучиш, да разбереш, да се допиташ, да получиш повече информация, когато те пряко те засяга и когато има някаква институция, в крайна сметка за това се доверяваме на авторитет. Ако не знаеш също така,
ако има някакви съмнения, имаш авторитети да питаш духовния си учител. Нали, тази ситуация, Гуру Махарадж, какво е необходимо да се направи или аз не съм сигурен. Винаги, винаги, винаги може да питаме, да се провери, нали, шаста, какво се казва, какво е казал Шрила Прабхупад, какви примери е дал. Не само Бхагават Гита, в Шримад Бхагаватам, писма, лични срещи, сутрешни разходки, нали, лична кореспонденция, интервюта, има толкова много информация. Ако решим сега, нали, да изкарваме, и аз по-късно ще покажа включително и цитати от различни личности в нашата вайшнава традиция, нали, но включително на Шрила Прабхупад има не просто десетки, има стотици хиляди. Въпросът е на време да се отдели, така че да се четат книгите на Шрила Прабхупад. Тогава, нали, според мене, също биха намалели изключително много такъв тип насилствени дейности. Да. Коментар, свързан с това Прабхупад, какво е казвал по отношение на важността от важността от закрилата на децата. За защитата на децата предоставя на човека най-добрата възможност да се подготви за освобождение от материалното робство. Това е коментар от Шримад Бхагаватам 1.85. И също така на едно писмо до Хайдрива Лондон, 7 ноември 69 година, моля да кажете се за децата, те са бъдещето и надеждата. Така че той наистина много така ясно поставя, подчертава важността от това да има такава нали, по-голяма закрила на децата. Въпреки, че тогава не са се случвали чак толкова много такива събития, реално случаите на насилие започва след като Прабхупад напуска, след като има такива кризисни периоди в ИСКОН. Да, особено 80-те. Да. Началото на 80-те. Добре, искам само да накратко. Много, много набързо да видя за насилие на деца. Както ние ги споменахме вече, но отново небрежност, физическо насилие, физическо емоционално насилие, сексуално, ритуално насилие или изтезание. Говорят ми за себе си, няма нужда да обяснявам кое какво. Обяснихме за небрежността най-вече, която също е вид форма на насилие. Да, следващия. Да, тук това е обяснение. Аз мога да ви спратя самата презентация, така че може всички да си я видите. Небрежност или липса на грижи, когато родителят или настойника не осигурява на детето основните му нужди, любов и грижа. Нали, ограничаване на храна, подходящи дрехи за сезона, медицинска грижа, така нататък. И както казахме, липсата на правна дисциплина и поставяне на граници е също форма на небрежност, както и липсата на адекватно наблюдение и безопасност на детето. Така, нека да продължим нататък. Предлагам, нали, да не изпадам в подробности за видовете насилие. Добре. Миналия път ги покрихме. И сега така доста важна тема, как да го разпознаем насилието. Как да разпознаем какви са признаците за това, че е възможно да бива извършено подобно деяние и какво да направим. Реално децата имат нужда от родители и възрастни, които познават признаците на насилие, знаят какво да търсят. Физическото насилие на небрежността са най-лесни за откриване, защото виждаме на практика на следи от физическо насилие и съответно, когато наблюдаваме самите деца около нас, виждаме дали има проблем с някакви форми на небрежност или неглижиране от страна на родителя или настойника. Емоционалното насилие е най-трудно за доказване, просто защото то е свързано с това да пикне малко по-ясно в психиката на детето и да видим какво се случва. И така. Така, признаци на небрежност или признаци на липса на грижа. Детето не се развива нормално, редовно неподходящо облекло, моли за храна, къде, има депресия, налекуван здравословен проблем, лоша хигиена. Това са признаци, по които можем да помислим дали има възможност такова нещо да се случва. Така, физическо насилие. Детето не се развива нормално отново, редовно неподходящо облекло, моли за храна.
Еми, ще трябва да обновим презентацията. Нещо. Но за физическо насилие е ясно. Ясно се вижда, че по някакъв начин той е или е изпаднал в някакво депресивно състояние и съответно нали, има ясни следи по тялото му от физическо насилие. Това не е свързано, понеже нали, се дава пример с примерно Нидерландия, където евентуално заради някакви отпечатъци, синини и така нататък може да се повдигне някакво обвинение към родителите, например. Както там, така и по принцип навсякъде, когато става въпрос за физическо насилие, говорим за някакви систематични нали, действия и ясни следи. Едно е нали, детето да се пребило и да има синини по коленете и така нататък. Съвсем друго е да има примерно отпечатъци от пръсти. Да, да се вижда. Или редовно да има примерно по лицето и по тялото сериозни отоци. Защото няма как, нали, дори примерно Рада Канта, който е супер див и постоянно с някакви синини и така нататък, следствие на падане, просто единият тип нали, как да кажа, физически показатели изглеждат по един начин, другия по друг начин. Нали, и ако човек е достатъчно наблюдателен, ще го види това нещо. Надявам се, нали, пак в нашата ятра такова нещо да няма, просто го казваме с цел превенция. Емоционално. Добре, емоционално насилие, което казахме, че най-тъпно за откриване. Детето може да преживява тежка депресия, изолация, липса на самочувствие, да не се да развива нормално, да заплашва или да опитва да извърши самоубийство, да има проблеми с речта, хранително разстройство, да на всяка цена да търси одобрение от възрастните за постъпките си. Това е много така ясно, отчетливо. И да има някакви пасивно-агресивни модели на поведение. Сексуално насилие отново. Първо, нали, необичайно подробно знание за сексуалните взаимоотношения, няма нужда да се коментира. Депресия, безразборно поведение, да бягат вкъщи, трудности с ходене, седене, синини, съответно кървене в интимните области, често го боле в стомаха, умора и някакъв вид болести да дам по-общо сърце, често срещам. Това го засегнахме, но последиците от насилието на деца са така, не може да се опише смисъл, дори да ги изразим по този начин, дори самите ние не може да знаем какво точно те преживяват. Физически, емоционални, някои от тях имат 80% имат някаква форма на психологически травми, като депресия, тревожност, хранителни разстройства и за самоубийство, които остават и на зряла възраст. Ако не ми се обърна внимание, няма съответното лечение. Поведенчески склонност към извършване на престъпления, наркотици, ранна бременност. И всъщност най-важното е, че децата губят доверие и губят вяра в процеса на бакция. Просто изгубват всякакво желание да се занимават с къщни съзнания, което е най-лошо. Какво могат да направят храмовете и преданите като цяло? Когато има някакъв вид възможен случай, предположение за такова нещо, да се докладва на местните власти или полиция, съответно да се докладва и да се говори с екипа на закрила на децата на местно ниво, нали, да се приложат различни процедури за скрининг, за проверка на работници, доброволци, такива, които желаят да се присъединят към храма и живеещите в храма, да има такива като днешното обучение за възрастни, също да има и обучение за деца. И разбира се, нали, което е много важно, да има и психологическа помощ и консултиране за жертвите от насилие. Но дори тогава, дори при прилагане на такава помощ и консултиране, не е ясно дали травмата би се излекувала. Така, това са определени правила, които ние самите като родители и като общество трябва да следваме, за да не допускаме такива неща да се случват, да действаме като един вид за
превенция. Които тези правила, принцип плана е да ги принтираме, да ги... Да, този правилник ще бъде разпечатан във всеки център на ИСКОН в България, така че да може както правилника, така и информацията, т.е. контактната информация на всеки един от членовете на екипите по места да бъде налична. Т.е. всеки един, когато влиза примерно в храма или в някой друг център на ИСКОН, да знае към кой може да се обърне в случай на проблем. Така, защото много често се питаше какво точно да направим. На първо място децата винаги трябва да бъдат наблюдавани от възрастен родител настойник и трябва да има последици при неспазване. Например, минали път казахме, бахте вода в Менар в Великобритания, когато има някой дете, който излязва навън без... Без призора. Да, без родител, без настойник, без някой, който да го наглежда. Първо предупреждение, второ предупреждение. Третото предупреждение е забрана за посещаване на храма в рамките на 2 седмици. И така нататък. Не се спазва. Така че, да, измислили се. Децата не трябва да бъдат сами в храма без родител, без настойник. Ако съответно грешно не се разбравим с някой друг родител, например, че той ще бие на децата общо в група, естествено няма проблем. Но не трябва да бъдат оставани и просто след това самия родител да ходи да си върши неговото служене по някакъв начин. Защото някакъв път, да, всеки има от нас някакво служене, обаче имаме и отговорност към децата, така че трябва да има баланс, така че да няма случай. На всяка група деца трябва да има 2 възрастни, които да пият. Не един, а от 2. Например, ако имаме група по-малко деца и група по-големи деца, е хубаво да има по 2 възрастни за всяка група. Да се обособи подходящо място за децата, детски кът на територията на храма, така че да има някакви... така, те да си имат някакви занимания, които да са удобни за тях. Децата не трябва да бъдат оставани сами в компанията на трети възрастен без родителски надзор. Това означава, например, еми то тук еди кой си е отвънка, който е примерно на някое 20 годишно друго момче, което няма си идея за какво става, просто не знае как се гледат деца и да не го оставим така просто, защото той е там и да си спи. Не трябва да е така, трябва да е предварително, организирано и човек, който наблюдава децата, да е така, да му си има доверие, че той знае какво прави. И с това, което казахме, като скрининг или проверка на всеки предан, който има някакъв контакт с деца също. Това за по-големи храмове също до голяма степен въжи, когато имаме и учители, които се занимават. Да, в Майяпур, например, там са задължени, понеже закона в Индия е изключително суров, включително на смъртно наказание при сексуално насилие. При тях задължително всеки един, който иска да извършва някакво служене, дали в храма, дали в гурукулата, минава през такъв скрин. Да, и другото, което е важно, което казахме, да има психологическа помощ, консултиране за жертвите. Не бива ние самите да разпитваме децата, защото независимо дали сме родители или просто познати, те може да не ни кажат всичко, може и нищо да не ни кажат, просто защото специалистът се знае работа като цяло, когато нещо вече се е случило. И така, тук мисля, че това е последния слайд. Ще завърши с отново един цитат на Шрила Прабхупад. Писмо до Арундати Девидаси от 30 юли 1972 година, който казва: тези деца са ни дадени от Кришна, те са вайшнави, ние трябва да ги закриляме на всяка цена. Това не са обикновени деца, те са деца от Вайкунта. И ние имаме голям късмет, че можем да дадем възможност да напредват в Кришна съзнание. Това е голяма отговорност, не я пренапрегвайте и не бъдете объркани. Задълженията са ви ясни. Просто те деца, наистина, които са
защото изобщо не са случайни, които да са, каквото да. През каквото и да са преминали през завода тук, така че наистина нашата отговорност е много важна, особено на фона на това, че в бъдеще именно тези деца, нали, реално наша е ролята тези деца да продължат с напредъка си в Кришна съзнание, в духовния си живот и в последствие да се превърнат в новото поколение предани, които да подемат обществото, защото няма нищо по-хубаво от това. Още от самата ранна детска възраст децата да получат такава основа, вайшнава. Така че да продължат наистина. Така че това от мен. Аз искам да добавя още някои неща, които пропуснахме. Едното беше свързано с това, че всъщност една от функциите на закрилата на децата в ИСКОН, нали, като институция, всъщност да улесни абсолютно всички участници, т.е. включително и менеджмента, местния менеджмент, но не само, регионалния, както и този, който е свързан с на ниво държава и на ниво общество във всички държави. Тоест, ако ние имаме, нали, достатъчно добра организация, вместо, примерно, менеджера на даден храм или менеджера на даден център да се притесняват сега какво ще стане, отговорността е моя и така нататък. Много по-лесно, когато се разчита, нали, на вече специално създадена организация, която има ресурсите, капацитета за това нещо. И това нещо е облекчение за всички, включително и да не се стига до конфликт на интереси, където някой, нали, да си мисли, примерно, аз тук така ще ги наглася нещата и те ще станат по възможно най-добрия начин, а в последствие, примерно, да се изпуснат и редица обстоятелства. Така че това е едното. А другото, понеже миналия път също беше засегнат въпроса за спиране на духовния живот и е много важно да се отбележи нещо, че ние не сме във властта да спираме духовния живот на абсолютно никой. В крайна сметка ние сме слуга и се опитваме да бъдем слуги на Кришна, на неговите представители. И в тази връзка така доста една интересна история. Двойка предани, това се случва преди доста години, пътуват от София за провинциален град за програма. И тъй като бързат, програмата започва сутринта, те тръгват рано сутринта с колата, пътуват така сравнително бързо, оказва се, че има заледяване на пътя и в някакъв момент колата се отклонява от пътя и пада в една урва, преобръщайки се няколко пъти, излизат, макар и доста стресирани, живи, и се оказва, че в близост до тях някакви работници, които пътуват и те рано за работа, успяват, нали, да се обърнат към тях, така че да ги помолят един вид, да им помогнат колата да избутат обратно в пътя, за да може все пак да отират до програмата. И с 300 зора успяват, нали, това нещо да го направят и надявайки се така, че полицията няма да ги спре, за да могат все пак да стигнат до населеното място. И точно преди дарения град се вдига палка и полицай ги спира. И един от предания, който мъжа, който кара колата, в някакъв момент пита, нали, полицая, тя цялата кола, нали, отчукана. В смисъл, ламарините едва, нали, там са докретали. И пита, ама сега от движение ли ще ме спрете? И, нали, полицай отговаря, ама момче, ти сам се спрял от движение. Нали, в случая няма как, нали, ние да очакваме, ама кой ще спре на някой духовния живот. Той човека сам си го е спрял. Нали, като извършил такова сериозно престъпление, защото това е престъпление. В Шастра трябва да видим, нали, от Мано Самхита, само раздел за прелюбодеяние. Има доста цитати от там. Тоест говорим тук за доброволно падение. В случая двамата партньори решават, че ще извършат сексуален акт. И какво се казва за прелюбодеянието и че нали, наказанието си е смъртно наказание. А какво да говорим, и то затова е в Мано Самхита го няма, защото просто тогава са били явно такива обстоятелства, че никой не може да си представи, че може да има
такова тежко обстоятелство някой да тръгва да извърши примерно сексуално насилие на дете. Изнасилване. Тоест, само ако направим сравнението между един случай, в който доброволно, нали, примерно, жената се отдава на мъжа и мъжа се отдава на жената, какво следва, нали, за тях като на наказание, какво да говорим за нещо, което е доста, доста по-тежко. Така че трябва да ги имаме преди тези неща и да не си мислим, че ние, примерно, сме във властта да спираме на някой духовния живот, а по-скоро на нас центъра ни е, в случая, децата. И това, че трябва да има закрила. И не само за децата. Децата са една категория, друга категория са жените, друга категория са възрастните хора. Това също го пише в Шастра. И четвърта категория са съответно браманите. Тоест, ако ние следваме Шастра, оттам нататък няма нужда да имаме притеснение спираме ли или не спираме на някой духовния живот, просто защото няма какво да спрем. Така или иначе. Човека сам си го е спрял. Нали, както примерно с колата. Някой иска ли почивка или да продължаваме към конкретните случаи? Имаме около 10 случая, които да разгледаме. И общо взето това ще също сега, ако имате въпроси, които да зададете, е подходящ момент. Да. Кажи първо. Само ако може по-бързо изтегнато, защото не разполагаме толкова с време. Всичко това, като казвате, чудесно, но каква е ситуацията в България и дали човек е... как да се разбере, един човек е достатъчно осъзнат, за да не се подложи на насилие и се чудя дали най-ефективният начин такъв човек да не го наложи е и чрез стерилизация, ако не може да се развива съзнателно, поне да не наранява другите, като го избавиме от похотливите му желания. Разбирам. Дори физически. Въпросът е, че ние няма как да налагаме на някой насилствено волята ти. Всички следваме авторитет и това е идеята, когато имаме институция, когато имаме Шастър, когато имаме авторитети, на които да разчитаме. Ако ние имаме някакво съмнение, да се обръщаме към тях. Поради тази причина, нали, няма как да сме с очакването, че примерно аз отивайки, удряки някото палки на еди кой си, ще му избия, нали, материалните желания, примерно похотливи, които са за материално наслаждение. Това не става така. Имаме си процес, който е на пречистване. Въпросът е да се уверим, че не се извършва насилие върху невинни, както описах. Деца, жени, възрастни и брамани. Това е задължението като общество. От там нататък с инструментите, с които разполагаме, правим каквото е възможно. Така, сега продължаваме нататък с още няколко неща. Едната история с Махарадж Русия, който, когато един от служителите на Child Protection Office се обръща към него и му обяснява, че принципно от статистиката наблюдението е, че насякъде има такъв тип случаи. Той казва, че в Русия не се случват такива проблеми, няма насилие на деца, но когато служителя на Child Protection Office му дава няколко примери, той се сеща за над 10 такива случаи в Русия, които са случили, което доказва, че навсякъде има такива случаи и е необходимо да има такъв тип организация за закрила на децата. Основният вид насилие на деца е в уединение. Това не е публично някъде. И най-важното е, че всъщност може да бъде предотвратено. Това не е нещо, което да кажем не зависи от нас. Съответно, няма какво да направим. Или зависи от някой друг там. Така, сега започвам с случаите. Най-интересното беше, че като бяхме в Италия миналата година, октомври месец на обучението, докато говорихме, всъщност една от матаджита разказа ми
Аз може да съобщя за един случай, как една млада жена, която посещава храма ни в Нидерландия, е изнасилена от мъж от Индия, който в последствие се оказва и тя го вижда, почари в Майяпур. А всъщност, понеже никой не е доказал случая тогава на времето, жената, която е идвала отскоро в храма, разочарована от цялото това нещо, супер стресирана, никога повече не се връща да го посещава. Същевременно с това, понеже никой не е доказвал, когато се прави сверка в базата на различните институции, този бъдещ поджари, нали, настоящ поджари, той, доколкото разбирам, още си е поджари в Майпор, продължава да се извършва там служенето. Просто защото няма, нали, по никакъв начин информация до никой не е достигнало и чак, нали, по време на това обучение се започва добре, сега от тук нататък, нали, ще се предприемат еди какви си стъпки, защото ние за първи път примерно чуваме за този случай. Тоест, първо ще трябва да почне разследване и така нататък, което може да отнеме много време. Друг случай е с шофьор в Великобритания, който има отношение с деца на предани. И как се случва това нещо? Има политика в Великобритания, тъй като разстоянията са големи и отнема много време, държавата да спонсорира транспорта на децата, и тъй като няма достатъчно автобуси, те мислят и други варианти, се наемат и се плаща на практика на таксиметрови шофьори, които извършват транспортни услуги и карат деца от техния дом в съответно училището и обратно. И този човек, който не е предан, си е някакъв там таксиметров шофьор, в продължение на дълъг период от време е опипвал момичета, нали, включително и по-малки, на 3, на 5 години и така нататък. И си е правил, нали, каквото си иска да си прави. И в последствие нали, се повдига това нещо като въпрос. Оказва се, че, нали, СКОН, единственото, което може да направи от гледна точка на Child Protection Office, е да забрани, нали, достъпа до центровете на ИСКОН, но ако няма, нали, отношение от страна на местните власти, в случая до съдебно производство и съдебно решение, няма какво да направи. Сега нямам точен спомен какво се случва, дали в последствие са събрани достатъчно доказателства, така че, нали, да бъде осъден и да му бъде забранен достъп като цяло да има общуване с деца. Следващото случай е с доведен баща в Африка, който изнасила сексуално доведен си дъщеря в продължение на 2 години, или май че бяха 3, мисля, че там от 12 до 15 годишна възраст, като първоначално това естествено се случва вкъщи. Местните предани се чудят какво да правят, в последствие разбирайки случайно за това нещо. Той се признава за виновен, налага му се глоба, налага му се там някакъв период от време. Тоест глобата, която се налага, тя мисля, че беше $5000 или колко беше, за да може тези средства да отидат за лечение, терапия на доведената му дъщеря. Впоследствие обаче жена му, която е биологичната майка на дъщерята, по всякакъв начин се опитва да потули, нали, този случай. Отричане, той самия, нали, по никакъв начин не плаща тия средства, продължават, нали, още проблеми, налагат се още по-строги ограничения, така че да не може да посещава центровете, докато всичко това, нали, не се е изчистило, и то не само за Африка, и като цяло и други центрове на ИСКОН. Но най-жалкото в тази ситуация с това момиче е това, което се случва, че тя е притисната между чука и наковайната, защото майката, тъй като е зависима от бащата финансово, само и само, нали, да не се един вид развежда за втори път, защото очевидно е имал преди това развод, тя предпочита да избере финансовата стабилност пред стабилността на психическото и физическото състояние на дъщеря й. Което е достатъчно показателно, и това не е единичен случай. Естествено, този човек е в базата от данни на закрила на децата в ИСКОН. Т.е. ако се прави, нали, няколко иска да дойде примерно и център е достатъчно проактивен да си направи проверка, ще се види, че присъства в базата от данни, тогава съответно
тази покана е най-нормално да бъде, как да кажа, оттеглена и съответно човека просто да не посещава център. Особено при положение, че не са взети адекватните мерки, а може да се получи информация от Child Protection Office, какви са обстоятелствата, нали така, накратко и вече да се прецени. Следва случай, преподавател 50 годишен в Великобритания в Гурукулата, който има отношение с 12-13 годишни момичета, който последствие му се налагат следните ограничения. Той очевидно повече по никакъв начин не може до края на живота си да има взаимоотношения с деца, не може да ги обучава, не може да има контакт с тях, не може дори да ги доближава. Имаше някои изискване 200 метра ли беше, 300 ли метра, нещо такова. Единствено и само може да посещава храма, нали, в Бхакти Веданта Менор под ръководството на някой, т.е. с придружител на някой от възрастните предани, за да може да вижда божествата и да извършва служене конкретно, което не включва деца, не е близост до детски центрове, не е близост до училище и така нататък, за ограничен период от време пак под ръководството на някой предан, който поема отговорност като наблюдател за този период от време. Следващ случай, брамачари в Индия, 21 годишен, който е решил, че ще прави домашни програми. Т.е. в домовете на индийци, които не са предани, за да развива, нали, ятрата. Впоследствие се оказва няколко години по-късно, че той всъщност е отишъл, отивал е и изнасилвал 15-16 годишни момичета, от които за 4 момичета се па има информация. Едно от момичетата всъщност забременява от него. Впоследствие той с обещание, нали, че ако тя направи спонтанен аборт, ще се ожени за нея, ще имат семейство, че всичко ще е наред. Естествено, тя прави спонтанния аборт. Естествено, той ми е смисъл предизвикан. Какво означава пожелание? Нали? Не спонтанен аборт, смисъл биологичен, ами такъв, който е насилствен. Да, медицински. Прави, нали, този аборт. Естествено, той не се оженва за нея. Впоследствие се оказа, че изнасилва и други момичета. Това нещо се повдига от страна на ИСКОН като проблем. Започва разследване. Досъдебното производство пропада, защото всички всъщност родители на тези изнасилени момичета ги е изключително страх от ИСКОН като организация, тъй като това е много мощна организация в Индия, но не само. По никакъв начин не се съгласяват да дават показания и техните дъщери да са намесени. Още по-лошото е, че техния, т.е. неговия духовен учител на този брамачари, въпреки решението на Child Protection Office за наложени наказания, не се съобразява, укрива ученика си в продължение на 2-3 години в Майяпур. Чак след като, нали, успяват да го издират къде се намира, тогава брамачари бяга в Бангладеш. Години по-късно, вече това се случва 2017 година, когато той е в Бангладеш. Тогава директора, който е на Child Protection Office, разбира, че той е там. Съобщава, нали, на храма, в който е, защото храма на практика не знае за този случай. Не знае той какво е извършил, независимо от рестрикциите, които са. Но се оказва, че всъщност храмовия президент или така наречения Temple президент, понеже този брамачар е успешен в събирането на средства, че той не иска по никакъв начин да се освободи от неговото присъствие. И по този начин, очевидно, брамачари се чувства не на... по никакъв начин, нали, че никой не може да го накаже, че той си е в свои води. Впоследствие, с по-голям натиск от страна на Child Protection Office, храмовия менеджер взима решение и на практика изгонва брамачари, който вече е принуден да се съобрази с
ограничението от страна на Child Protection Office, съобщава къде живее и всъщност този брамачари се премества в до Радакунт, Вриндаван. Там пребивава заедно с други бабачета и периодично е длъжен да споделя какво му е местоположението, както когато е правена проверка от страна на Child Protection Office, установява, че той наистина е там и по някакъв начин преживява. Следващ случай в Бангладеш, там има над 125 храма, голяма държава, с, макар и бедна, поради спецификата има доста храмове на Искон, това са само храмове на Искон, над 125. В един от храмовете се оказва, че двама брамачари са имали отношения с момичета непълнолетни. Съответно, се прави разследване и техния духовен учител, който е там в храма, решава, че ще ги защити. И не само това, когато Камалеш Първо, който е директор все още на Child Protection Office, решава да отиде на място и да разпита жертвите, да събере повече информация и така нататък, му се обаждат преди това по телефона и му казват така и така, ти сигурен, че искаш да дойдеш? Случило се това и това. Всъщност се оказва, че за да не дават показания въпросните личности, не само тези момичета и други, нали, които са предани, включително и пълнолетни, 12 на брой, този саняси уговаря готвачката, която е предана в храма, да сипе отрова в портите на тези 12 потенциални свидетели. И то сериозна отрова, при която всичките влизат в токсикология в болница с страшни натравяния, от които 3 или 4 с опасност за живота, от които след това тези 2-3, дори примерно там 2 години след случая, още продължават да имат последствия за здравето им, тъй като е доста сериозно отравянето. На практика са били някои от тях почти пренапускане на тялото, насилствено. Та, обаждайки се на някой там от познатите на този саняси, един вид задава такъв провокативен въпрос. Сигурен ли си, при положение, че това се случва, че искаш да дойдеш? Т.е. като заплаха. Той естествено решава, че ще отиде, отива, независимо от притесненията на жена му Гандарви Каматаджи. Отива там, провежда в болницата с част от свидетелите в болницата, провежда разговори и събира свидетелски показания. И в момента един от преданите му се обажда и му казва, че всъщност този саняси е ангажирал нали, гангстерска група, която да дойде да го чисти с пистолет. И че възможно най-така бързо да се изтегли да отива към летището, където се оказа, че има, нали, това звучи като филм, но за съжаление е реалност. Се оказва, че на летището в този ден и час на смяна е охрана полицай, който всъщност е близък до преданите и има много добро отношение към тях. И всъщност Камалеш Първо си фаща такси, отива в летището, барикадира се там и заради това, че този като охранител в летището го защитава, така че да не го убият буквално. За такива случаи става въпрос. И сега, ако, нали, си представим и си кажем, ама те тук нещата са на шега, обаче, примерно някой, който е на неговата позиция като директор, очевидно почва да създава врагове, защото става въпрос за сериозни случаи. Тези двама брамачари, последствие, нали, като излиза решението на Child Protection Office, се налага да напуснат Бангладеш този храм и отиват, беше някъде, мисля, в Непал. Там, нали, ги откриват, се па се местят на друго място и всъщност заради решението на Child Protection Office, тъй като те имат определено наказание, ги изгонват от там, разбирайки, нали, какво те са направили. Че всъщност това не е, нали, нещо просто е така, между другото. Така че нещата са комплексни. Следващ случай, шофьор на автобус в Великобритания, пак сходно като таксиметровия шофьор, пак
имал там опипване, такъв тип неща с децата, които е карал в Гурукулата. Естествено, стои въпроса ми, той не е предан, той не посещава реално центрове на ИСКОН. Какво правим? Това, което прави и Child Protection Office и родителите на тия деца, е със съдебната власт на местната съдебна власт, т.е. досъдебно производство и така нататък. Това е начина, по който в тази посока трябва да се върви. И естествено, човек е ограничен, нали, да не може да има контакти. Очевидно, че няма да продължи да шофьор на автобус за Гурукулата. Та така. Следващ случай. Случай на мъж, който е приятелско семейство, по време на събиране в тяхната къща на това приятелско семейство, извършил сексуално насилие над дъщеря им. Тоест, две приятелски семейства. Единият мъж решава, че ще има интимни взаимоотношения с дъщерята на домакините. И двете семейства са предани. По време на вечерята, докато тя, примерно, е там в стаята си, той уж отива до туалетна, всъщност влиза в стаята и я насилва. Мисля, че момичето на 12 или 13 вече няма спомен, да. И така, и какво правим в този случай? И това, някой може да кажем, то няма как да стане. Да, обаче, нали, също така могат да се вземат експертизи, да се види, нали, чисто биологично какво е станало, има ли определени субстанции на определени места и така нататък, и да се установи, че всъщност е имал такъв контакт. И какво се случва с това момиче, какво прави тя, нали, какво правят родителите й, какво прави този човек, нали, който е предан, какво се случва с него, това са доста интересни въпроси. Следващото, че с саняси, който упражнява физическо и сексуално насилие върху момчета и момичета в Гурукула в Индия. Това се случва, част от вас сигурно го знаят, защото е публичен случай. Това се случва в продължение на повече от 30 години, за съжаление. И за съжаление, както за момичетата, така и за момчетата, има трайни отпечатъци и част от вас, ако познавате жертви, може да ги разпитате как се чувстват. Някои от вас могат да прочитат и публично в интернет, както наведа Сара Прабу, така подробното обяснение какво е ставало, така че да се придобие представа. Най-лошото в цялата ситуация е, че особено когато човек е близък до такъв саняси и е извършил служене толкова години, това е изключителен шок. И пак казвам, това не означава, нали, че няма уважение към това, което той или тя, в случая той, е извършил толкова години. Той е направил много, нали, за развитието на ИСКОН, но същевременно с това, понеже не е имал подходящо обучение преди това, редица обстоятелства, се стигна до там. Тази връзка две много важни неща. Едното е свързано с това, че преди ИСКОН да има Министерство за саняси, така наречения саняси министри, случаите на паднали саняси са 50%. След като това се създава като институция, този процент пара на 2%, което, нали, може да видим, когато има организирана институция, която следи, има си процеси, минава се през определени етапи, не се бърза и така нататък. Защото, примерно, при Шива Пълпат е абсолютно естествено. Това са били форс-мажорни обстоятелства. Той е правил каквото е било възможно с идеята, че тази организация се разгръща и се развива включително с вътрешни процеси. Та виждайки, че когато вече имаме такива вътрешни процеси, нещата, какво се случва като статистика просто, това е колосална разлика. Това е от една страна. От друга страна обаче, специално за Гурукули училищата, всъщност е много важно да се отчете, че когато има учители, преподаватели, които са семейни, риска от такъв тип злоупотреби намаля значително. И също в момента мисля, че има такова обсъждане до каква степен примерно брамачари и саняси да извършват организационни и да има преподаване, общуване с деца, в каква среда това да е, до каква степен, така че да се минимизира такива рискове. Друго нещо, изключително важно е всъщност обучението на децата, на самите деца,
говоря както като малки, така и вече като тинейджери, подрастващи. И вместо да се напрягат нещата, да се правят изкуствени неща, да се лъжат, нали, децата, да се притискат, примерно, особено момчета, да стават от брамачари саняси, при положение, че това не е тяхната природа, че това не е техния шрам, тъй като, примерно, има очевидна нужда те да станат семейни, поради материални желания, ако щеш, каквото ще е, но така да бъдат ангажирани по правилен начин, и това е задължение на родителите и на по-възрастните вайшнави, които са ръководители, които имат някаква ръководна функция в обществото. Да наблюдават тези процеси и да полагат необходимото обгрижване, така че да насочат правилно. Не да се стига до някакви изкуствени ситуации, в които виждам очевидно, че момчето не е готово от брамачари да стане саняси и да се натискат, нали, да стават саняси, все пак те да прилагат насилие заради това, че не са на този етап от живота им е необходимо нещо друго. И няма нищо странно в това, нали, да станеш семеен, да имаш деца и да поемаш съответно отговорност за тези деца. Много, много необходимо е всъщност момчетата да имат дисциплина, да имат обгрижване и да могат да поемат от ранна детска възраст отговорност, за да не стават такъв тип ситуации. Включително има статистика, че не оженени мъже извършват много повече престъпления, отколкото вече семейни. Защото те автоматично имат отговорности, имат задължения и са ангажирани по правилен начин. Това не означава, че няма изключения, нали, при които брамачари да стават саняси, но това са изключения. Това не е практика. Нали, ние го виждаме, че на практика е най- в повечето случаи, над 90% от случаите, даже и над 95%, всъщност момчето да си стане семеен, да бъде по правилен начин ангажирано, за да може да се избегнат такива проблеми. Следващ случай. Пак са саняси в Испания. Както споменахме, момиче на 10 години опипва по интим, нали, саняси, опипва по интимните части, кани я първо под претекст, нали, за това да имат определено общуване на възвишени теми и се стига до ситуация, в която всъщност първо той моли, нали, за масаж на краката, масаж на гърба и така нататък, после почва да опипва и все това този саняси се оказва, че е имал общуване с проститутка в местния публичен дом и случайно бактите го разбират, когато въпросната проститутка идва в храма на Искон и всъщност казвам, аз този човек го познавам, той е наш родовен клиент. И в единия случай имаш доброволно пропадане с проститутката, в другия случай обаче имаш насилие, което не е доброволно и което има много по-тежки последици. Този саняси в последствие, понеже има и венерически болести, нали, махат му сана на саняси, съответно отива на съвсем друго място да извършва служене, лекува се там някакви години, за да може да се възстанови здравословно и така нататък. Но това просто... Да, нямам дума. Така че има още други случаи, но смятам, че това са предостатъчно. Пак според Шастра, задължението на обществото е да защитава децата, жените, възрастните и брамани. Тук има от обучението един цитат, който съм си извадил. We have had cases where devotees like Guru Kulchiran have said we can't hear Prabhupada chanting anymore because we were being abused while that was being made in the background. And then there is still compassion for the people who are abusing them. Тоест, тук какво се има предвид? Каза следното. Все още наблюдаваме случаи на предани, като, например, деца от група училища, които казват, че те не могат да слушат как Шрила Прабхупада мантрува, повече, не могат това въобще да го слушат, защото докато са били насилвани сексуално или физически, на това е ставало на фона на мантруването на Шрила Прабхупада.
И това, което в последствие тази преда наказва, и все още има състрадание към хората, които са били насилници. Тоест, тя това не може да разбере как, нали, ти можеш за такива случаи и да не, нали, да не съобразяваш, че всъщност какви са последиците, за тия деца. Че те не могат, примерно, да фанат броеница, че те не могат да мантруват, не могат да слушат Шрила Прабхупада как възпява святите имена. Хари Кришна Махамант. За толкова сериозен случай става просто. Това не е единичен случай, между другото. Да, много, много жалко. Сега ще ви покажа няколко цитата от Шрила Прабхупада и може да завършим с това. Това са бележки към втората част. От Шримад Бхагаватам 1.2.13 писмо до Гопала Кришна, Шримад Бхагаватам лекция, Шримад Бхагаватам 7.6.1 коментар, пак лекция от Шримад Бхагаватам и доста, доста от Бхагават Гита 1.40. Ето, лекция от Шримад Бхагаватам, писмо, лекция от Шримад Бхагаватам, Шримад Бхагаватам 3.31.42. Тия неща ще ги сложим от видеото като материали, заедно с лекцията, писмо, Шримад Бхагаватам, коментар 4.12.24, лекция в Бхагават Гита, още цитати, пак Шримад Бхагаватам, писмо до Дамодар, Шримад Бхагаватам 7.12.1, лекция Шримад Бхагаватам, писмо до Хамсадута, Шримад Бхагаватам 3.25.25, коментар. Лекция. И още, и още, и още, и още, и още, и още. Много, много, много. Наистина има много. Понеже скоро също ще идва Дева Мрита с вами. От него също имам извадени цитати. Какво е неговото мнение? Какво той мисли? Може да го питаме също, когато идва. От Кадама Канана с вами. Може също сега да питаме, тъй като Бхакти Гора Вани го с вами ще идва. И ще идва реално следващата събота ще дава лекция в храма в София. Между другото, той също пише книга на тази тема, свързана с насилието не само в Искон и в други религиозни институции. Какво се случва там? Все пак Праладананда с вами също ще дойде на по-следващата седмица. Него също може да го питаме. Това са нашите авторитети. Ако имаме, нали, съмнение, кое е правилното, това е най-хубавото и поради тази причина и аз лично, когато става въпрос, да, може да кажем, много са тежки темите тук за какви брутални случаи става въпрос, но спокойствието е това, че всъщност ние разчитаме на авторитет. Аз лично съм спокоен заради това, че има на кой да разчитам и когато се случи нещо, да не се чудя какво става, как е възможно това нещо, а просто съм спокойно, нали, аз примерно се допитвам до моя духовен учител, питам старши вайшнави, така че да получи повече информация, ако имам някакви колебани. Ти нещо да добавиш, Судеви? Въпроси, коментари? Аз бих коментирала това, че е хубаво, че се говори вече за това. За мен беше много трудно, случайно попаднах в интернет на един от YouTube на предишната ваша лекция, както и тази на Митендра Прабу. Даже си мислих, че аз не бих могла да дойда, защото аз съм лично потърпевши, не го публично мога да коментирам. Но на мен е много трудно да говоря. Аз все пак съм започнала 80-те години в България, когато беше 10-та група. Друга група е 10-та, но една звия. А тук не идваше нито един с вами. Никой не се знаеше да идва в небеше в години, когато аз започнах в 84-та година. И тъй като вие говорите повече за сексуално насилие, обаче насилието има, както и вие сами казвате, има много лица и много измерения. А тогава бяхме две малки бабки, 14 годишни, в тогавашната ни велика момичка Ядра. Аз няма да разказвам нищо, кой знае какво, не очаквате да чуете нещо особено.
Но това, което беше много типично тогава, че непрекъснато се говореше за баки и за карни. Нашите родители бяха пределени в карни. А Да. ние бяхме насилвани с това да не общуваме с родителите си. Нищо да не ни казваме, нищо да не споделяме. Това беше много трудно, защото да, много завинаги влоши отношенията ми с нашите родители. Все пак ние сме били на почтовен съюзната. Приехме с какво се занимаваме. Ходили сме тайно. В един момент бащата на моята приятелка разбра, направи донос срещу Кришна съзнание и тогава започнаха арестите. Взеха ни храма, взеха ни муртите, взеха ни всичко, изпратиха бахта в затвора. Мисля, той имаше много последствия от това нещо, но това, което искам да кажа, че с годините нещата се променяха. Сега може би трябваше да говоря след като сте изключили живото предаване. Не, няма нещо, което да се крие. По принцип... Аз няма да кажа лично какво ми се случва. Може би не съм готова да говоря за това, но това, което мога да кажа, е, че 90-те години бахтите зарязваха семействата си, децата си. Мога лично да кажа за двама бахти, които са го направили, като единия бахта оставил сина си и жена си, другата мата, че е неглижирала сина си, за да бъде на сам кирпан бахта. Всъщност, двамата бяха сам кирпан. И всъщност, последствията, тъй като нали, аз съм общувала с тях, знам до какво доведе това с техните деца, защото те тогава са били доста малки. В края на 90-те имахме и друг случай, който няма да коментирам, наистина да коментирам публично с нещата, като с малки матаджи. След това просто винаги имало до един момент и 2000-те години имаше някакви неща. Тогава вече започна по-скоро с неглижирането на лицата, но докато беше някаква тема табу, нали, 80-те и 90-те години да се говори, и ако нещо не дай си Боже, никой няма ти повярват на тебе, никой няма ти повярват. Разбирате, аз съм отрасла в такива времена, че въобще понякога се чуда как съм продължила и как въобще аз имах и 10 годишно напускане на Кришна съзнание, което не съм изнатрувала един кръг. И много добре си знаеш, че когато аз имам деца, не трябва и за секунда да ги оставям, ама за секунда. Единственото насилие, което се случи на дъщеря ми, между другото не е сексуално, разбира се, слава Богу, и не от мъжа, от матаджи, беше когато, ето пак на това място, аз просто бях пишо до туалетната. За времето, в което аз отида до туалетната, вече се беше случило нещо. И какво да кажа, някой като ме пита децата ми защо не идват, ми дъщеря ми беше някакво, може би към 7 годишна или 8 годишна. Тя винаги, тя е много дипломатична и ви отрасла е тук, особено тук, например, живее в квартал. Винаги е казвала, по дете съм я възпитала, че бахтите са различни, че бахтите са специални, че не са като другите хора. И ми как да я обясниш, че матаджи, която тя обича и на която има доверие, и го е направила това нещо за 2 минути, в които съм била в туалетната. И аз да кажем, ако някакси съм простила моето дете, не прости. И всъщност тя... То реално е станал травма, да. Там има си... Приятеля или... Да, въпросът е, че тук става просто, нали, за незрялост и поради тази причина, нали, трябва да се има предвид, т.е. Да видим какво в момента може да направим, да не сме, нали, с тая идеалистична представа, че всичко е цветя и рози, и същевременно с това сериозно да подхождаме, нали, към... Много ще говориш от тия цветя и рози, толкова години бяха. Нали, всички бяха много изненадани от този публичен процес, който заведаха тези пораснали вече деца. Всички бяха много изненадани. Нали, ако кажеш нещо, ще направиш апарат, ще направиш еди какво си. И да, трябва да си обучавате децата, моите попораснаха, така или иначе рядко идват. Трябва да си ги обучават и не трябва да оставите сами. Това е положение. Не ги оставите сами и наблюдавайте ги, защото има насилие не само от възрастни към деца, има деца, няма да коментираме, не получи, обещавам. Въпреки, че на мен ми е жестока травма и 10 години това нещо,
просто трябва да бъдат гледани. Не са виновни децата, виновни са родителите, които ги оставят. Ами не само родителите, принципно това е споделена отговорност. Нали, и всеки един, който има някаква ръководна позиция, всеки един, който е настойник, всеки един, който е родител, трябва да си поема отговорността. Защото като не се поема отговорността, резултатите са на лице и те не са положителни. Така че като се говори за това нещо, като има, нали, обучение, нещата ще са по-добре. Извинявам и последно искам да кажа. Цяло вниманието, споменахте, че никой, откакто я има тази служба Child Protection, няма случай някой да се извини, да се разкаял пред самата жертва. Да, обикновено не става това нещо. За съжаление. Ами да, и това, което се наблюдава е, освен, нали, че няма разкаяние, че първоначално човека може да изпитал, нали, да кажем, неудобство и смисъл по някакъв начин да се почувства виновен, това нещо да го е потвърдил, включително и писмено, т.е. да не го отрича. Но в последствие, когато вижда как се развиват обстоятелствата, под натиск, включително и на свои близки, които, нали, разчитат на авторитет, особено когато става пример за духовен учител, който е един от неговите ученици, те как бих се чувствали? Какво би станало с тях? Нали, описано също в Шастра какво става, когато има такова пропадане, как, нали, може да продължи духовния живот на учениците, но понеже за голяма част от тях те не могат да повярват как техния, примерно, гуру Махарадж може да извърши такова нещо и почват, нали, съзнателно и несъзнателно да притискат, така че да се върви в друга посока, че еди какво си, нали, процесуално, примерно, Child Protection Office не е направил, или еди как си са били нещата, ама то, нали, не се е разбрал, ама тя жертвата си има нещо предвид. Това от една страна. Да не кажем, да, да, може. Може, има много такива случаи, със сигурност. Сега, има го и другия въпрос, че, примерно, трябва да се отчете, че някой може да се опита да злепостави, нали, личност, която е на определено положение, само че за това, нали, си има процедури, си има разследване. И няма как, нали, ние, понеже имаме, примерно, пет казани неща от някой, да правим заключение на базата на това, или понеже, да кажем, ние познаваме дарения саняси, който извършва толкова прекрасни служения, което, нали, никой не отрича, да се приеме, че той или, примерно, тя не може това нещо да го направи. И изведнъж, нали, да се взима такова крайно положение. Не, няма как това да стане. При положение, че все повече, то още по-лошо е, че тогава все повече и повече обикновено излизат случаи и се оказва, че не е единичен случай. И че не е само, примерно, с един човек, с едно дете. Случай, ами че са 2, 3, 5, 10, 20 деца в някои случаи и повече. Има други, които включително децата вече, защото това става примерно преди 40 години, децата, някои от тях вече са напуснали поради някаква причина. Тоест имаш и други обстоятелства. Има други, които нищо, никой нищо не иска да каже, защото по никакъв начин иска да бъде вързан с този случай. Нали, толкова отвратени от цялото това нещо, толкова травмирани и така. Но важното за нас е случая, че първо сме малка ятра, че когато има такова обучение, образование, наясно сме какви са обстоятелствата, може да има много сериозна превенция и всъщност в терена се стига до повече до такива случаи. Това е напълно възможно. Това не го изключваме. И точно поради тази причина се полагат на толкова усилия да се сподели тази информация, да се отдели това време, колкото и, нали, темата да е наситена, смисъл противоречива, може да го наречем, колкото и да е трудна темата въобще да се дискутира, че ако ти, примерно, като един щраус си заряваш главата в пясък, кажеш, няма проблем, няма проблем, а в следващия момент дойде, нали, към камиона и те премаже като плюнка долу, това няма да ти помогне. Обаче, ако, нали, в конкретния случай ти кажеш, окей, има проблем, дайте да видим какво да може да се направи и да търсим решение, тогава този проблем автоматично става много по-малък и в някакъв момент може да изчезне. Ако всеки един е информиран, ако всеки ден, ако всеки един взима, нали, отношение, осъзнате какво може да се случи, по какъв начин действа материалната природа, тогава, нали, ще е много по-лесно. Понеже напреднахме с времето,
Искам да благодаря на всички участници онлайн и на живо. Ако имате някакви допълнителни въпроси, в последствие също можете да ги зададете лично към нас, както и в случая към събитието в Facebook или под формата на коментар в YouTube. Харе Кришна! Спасибо.